Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Дарко. Вие сте с ревю на модове на Minecraft. Тук при мен е Assassin 14. Здравейте! И както виждате, това са някакви хеликоптери шибари, които си ги спалнах. Сега ще ви покажа ревю на модовете, които съм си изтеглил. Ето тези ти ги добавя. Модовете са за 1.6.4. И сега ще ви покажа, изтегли си графити мод. Сега просто взимам и си така си... Чакайте това да се вижда. С черно ще бъде този графит. Да ви демонстрирам. Ето задържате дясно копче и търкате по стената колкото си искате, въртите се и то ви... Каквото искате можете да рисувате. Ето тези честове тук. Ще ви покажа как да свалите този мод. Само за честовете. Тук това е за чест. После ще пратя клипа на Assassin да видим дали ще го хареса за качване. Да. Това е TNT. Мода, който Assassin ми казва откъде да ги стегля. Да, аз ми казах сайта, от който да си изтегля модовете. Сигурно, нали, линк ще има в описанието. И аз всичко взривявам. Да. Ето има TNT-та за къща. Сега ще ви покажа. Взривявам ви направя една къща. Да, и направо ви я пуска, нали, къщата. Брик хаус. Палите и сега ви излиза тухлена къщичка. Е така. Хаус. Това е от Cobblestone. И тази тук е от дърво. Готово. Това беше ревю на TNT-тата. Като си свалите мода, вие ще си ги разгледате. Това тук е хеликоптер мода. Има парашут също. Ето сега аз скочих. Сега нека малко полетим. Сега ще се вдигна малко. Кевско. Дарко бейби. И това беше ревюто на хеликоптер мода. И сега на Mock Creatures. Тук ви дават, това са от чест мода. Това ви дава различни спавнери, които може да си ги спавнете. Ето това е някакъв дракон. Не знам какво е. Това тук сега не е важно. Това са тук си едно и също. Мечове има мод, който... Има модове. Това ви ги дава от хеликоптер мода, тия оръжията. Снайпер е било, бе. Или телескоп. Assassin ще кажа какво е. What? Лазер? Уоу. Дами и господа, той сега разбира това, че има такива лазери и други, защото той тъкмо преди малко си свали мода и искаше да снима. Да направя ревю? Да. Ето тук ви дават нови брадви, това е за телепорт. Сега ще ви покажа. Не, това не беше. Това беше за телепорт. Сега задържате и той телепортва вътре. Там, на готово. Това беше ревю за телепортите и за храната. Това е бургер. Това беше бургера. Тук вие има плъх. Има опечен плъх. Пуйки. И вие ще си ги разгледате. А сега, тук има аквариуми. Които може да си ги слагате на главата. Не, да сложите риба и да си ги слагате на главата. Това са оръжията тук, които сега показвам. И ми виждате камерата.
Сега ще направя ревю само на някои оръжия, защото няма да има време. Тук имам граната за сега. Мятаме две гранатки. Това е Fire Granate. Пали огън. И това е базука. И да, това беше от нас. Не беше. Има още. Беше. Не беше, бе. Не знам. И има портал към Хал Портал. Да. И друго нещо да ви кажа. Има синя паржола. Има и костюми. Вижте, сега ще демонстрирам. Има синьо дърво. Аз го направих това ревю. Вижте сега. Това е за война. Така изглежда в костюм на Хаоричи. Има и други оръжия, които вие сами ще си ги разгледате. Тук са кристали. Някакви кристали. Това тук са някакви машини, които не разбирам какви са. Има някакъв гаечен ключ. Това е нещо такова. И това не знам как се използва този мод. Ето този. Не знам как се слага това. Ето вижте. Асасин може да знаем. И това беше от нас. Само да направя едно последно ревю на парашута, защото ме кефи. То път съм с Хаори. Ако чувате нещо, извинявайте, това е от мен. Да, сега спускам с парашут. Сега това, като касна, това ще е краят на този епизод. И това ми се да с този епизод. Чао!